Здравейте, като ме гледате. Аз съм Вампир Крулер. Следващия това... И това е следващият епизод на някакъв сървър, дето хищни го знам как се казва. И тук сме на Шауър 101. Кажи здрасти, Умен. И да, тук е шопа, знам голяма просташина, сървър е тъп, не струва. Да, я пак, какво казваш? Шопа му е такъв прецакан, че... За шопа съм съгласен, но не е за сървъра. Покажи глича, покажи това. Не глича, покажи бъга. Лагваме. С въжицата ли, бе? Добре, само че се опитам, че много ми лагва. Вижте един много як бъг. Чакайте. И трябваше да отскоча там. Но нищо. На някоя хубава сграда. Например, като тази. Не, кличка да на мен. Така, цъкам десен бутон. С десен бутон. Да. И къде ме изхвърля? И вижте, озовах се тук. Това е много як. Глич. Холма е някакъв тъп. Някакъв тъп холм имаме. Да, вие може да сте гледали на първи епизод, само че ние си направихме друг холм. Защото... Да, ние го бяха с гриф. Мрази грифа. И... What the fuck? Това е направо. Този, който ни е сгрифал къщата, което ще е много неочаквано. Не знае, че е едно шибано копане. Шибано е. Прецакан, ебан, дрисняв, курвест, идиот. Да. Иха, motherfucker. Айде на холма да ме види с мене малко, не само те, така. Ние вчера се пеят в холм. Така, телепорт, холм. И да, това е нашия холм. И аз не те виждам. Защото ми лагна. Лак. И да, това е холма на едно момиче. Казва се Пешо. Пеша. Не се казва Пешо, казва се Лети. Пешо, аз не знам. Да. Не знам дали ще снимам клипове с нея, само че то се опита да направи бъга. И слънцето залязва. И брат, точно до океана сме на залеза. Да го изпратим и да го посрещнем там. И да ви кажа най-тъпото нещо, което ми се случи последните няколко дена. Падна ми се, енчатнах си такъв айрон меч, ми се падна проклятието на челестоморите едно, после енчатнах диамантен меч и пак... На кой левел? Май на 9, другото беше на 6 и пак ми се падна същото, знаете. Аре стига, те стъпи ферми растат ли, майна? Май, Брат, храната ни се губи спешно и трябва. Какво правиш, бе? Аз съм направил резиденция и не може да отваряш, защото не съм те добавил. Да добавим, ба. Кой не може да отваря? Я прави... брат, трябва да рискуваме. Я вземи един блок и се опитай да го поставиш на житото, на семената. Можеш ли? Добавиме фреса, да пиш. Пробвай, бе, Умен. Аре, бе! Лаза ми, бе! Отвори тъпата врата, бе! И пробвай. Можеш ли? Я пробвай да чупиш. Кое? Семена. Аре, бе, добавиме фреса. Не става. Ти ще изгрифваш цялата ферма. Човек, такова ли лез? Някакъв играч. Това е ти. Добавиме фреса, моля. За какво на фермата ни ти трябва рез?
Да, виждам, може да си им храна. Аз ще я убивам. Защото аз повече време съм в село. Ами, просто защото аз ходя на лоти. А ти ходиш някакви тъпи уроци, дет няма никакъв смисъл. О, да. Пирай, бра. Ох. Сега си спомням защо мразя географията Що? и историята. Най-много мразя история. Ой, стига, бе, тази година ще имаме и такова. Какво беше, бе? География, майка. Не, геометрия. Так, вже ще имаме. Да, значи. Геометрия. О, мен, мразя геометрията. Баш. Ай, стига, бе! Майка, че има тъпо дърво! Питам се скача на него цял час. Аз съм така. Искам да ми следиш поредицата опасно оцеляване. Аз ти я следя. Следиш ми поредицата ли, бе? О май гас. Тя да ти гледа. Брат, следващия клип ще е много епичен. Брат, не ме питай за колко време открих Diamond броните. Не ме питай. Няколко хиляди века. Така, вече сме на най-високата част на това дърво. Не си прави мазна реклама в клиповете му. О, да. И да, това го научи от знака. Не е така. Копирайт. Просто да си правиш някаква реклама на една поредица, в друга поредица, това е малко шибър. О, да, наистина. Всъщност това да го правя, не знам дали е поредица. Просто може да ти отворя профила и да видя какви поредици имаш. О, да, и ти ще направиш така, нали? Моля Не, те. аз случайно го направих този път. Окей, това няма смисъл да го правя, така отивам да... Това е мазна реклама, тук има 3 скелета майна. О, да, виждам един скелет в водата. Аз имам. О, Не ми се... 3 скелета пази. Не ми се доближава. И ще използвам малко водицата да си пия. Мами, така! Да, вижте, имам много повече сърца, защото го убих 1000 пъти. А той от мен 2 или 3. Иха! Аре, майки, че има тъпа конст. Мразя конента в Майнкрафт. Иха! А какъв е то шибан ролбек, е майката тъпа? Еми, аз така се чувствам. Да, аз като снимам клипове направо побърква то шибан ролбек, казвам. Така, този път пак ще ме ролбек, знам го. Не, този път има телепорт, не да изхвърчи. Аз ще налагам експира. Варп. Експи, защото така ни зомбита ги видях. И аз да ти разсия. И на мен ми лагва. О, аз се виждам на екрана си. Ако някой знае как да си направя фейскам, Добре. няма да го направи за... Защото гледаш ли времето? Какво времето гони тебе, бе? Добре, а къде ще влеземе? Ела в последната зала. О, майна. Чакай да видя колко мъни. 2 лева и 52 стотинки. Аз си имам 0,00. Да влезем тука. Не тука има зомбите и ендермени. Тука има слаймове и ендермени. Влизай тука. Влизай тука, бе. Ба, влизай в тази зала, ти камо е. Да, Да, тази. Аз ли да вляза, добре? аз сам не мога да се справя. Ой, патък си вече пати. И да, аз влязох. И то снимай да влези. Аз съм в затвора. Аз съм в затвора. Ма, не само на ендермен. Има и слаймове. Ма не ги спамвай, защото... Моля се, просто не ги спамвай. И дали бъгът ми се получи? Не се получи. Отвори ми, че ми лагва. Пак. Не! Yes!
Yes, yes.